Снимаш ли? Резултатът е 10 на 5. Разържи на YouTube. Да. 10 на 5, гледай сега 10 на 6. Брата. Думата. Красен Радев е такова бундрейца за Красен Радев. Той ти не запише, бе? Да. Той си има канал. Да. Добре лъжеш. Добре, не. Хора не знам. Ма стил е. Снимай най-слабия вратар на си. Кой бе? Аз ли? Не. Не жив. Ти басогат. Стана бе. Добре, кажи се тръпна. Иде така остро. Ти си гола, там ти си гола, ама върна съм много. Едър си гола. Ръцете ми са долу. Кой крак е после, левия или десна? Не знам. Любов? Снимам Любов. Ти можеш да увеличаваш така нали? Да. Аз не мога. Искаш два пъти просто върху екрана. По мен не става. Да, видяхме. Кой вкара бе? После! Бахте мето. Може да играе. Той як то футбол, че след като вкараш голка, импровизираш. Как му е наби? Как му е наби? 6 на 10. Добре, човек, тя ще се супер мача. Кои бе? Мужи постоянно са карат бе, брат. Накрая бащата Никола да извика там около 5 възрастни и всичко друго лапи. Да се играят. И това статуировката дългия той да... Той да си спа. Той много яко играе. Аз си представям живота. Да и бачка ти е това. Дой. Бомби слънце. Красен Раде! Красен Раде! Красен Раде! Красен Раде! Красен Раде! Красен Раде! Камоня там който вкара. О, да ще го снимаш. Ти хвана ли го е на Никола? Да, хванах го. Ай, стига. Любов. Любов, кой ще прави Любов? Да бъде тъпно го да. Какво прави ти би? Че ти мина само. Не хвана я. И вратарят тръгнал. Не е ли малко от? Ама той друг. Браво! Боже, Жеков отново марка. Ще трябва да се хвърли. Жеков. Но топката не може да стигне до камата за уст. Красен Радев. Ти ли беше? Да, на шишкото. Стига бе, брат. Стой. Не говоря на Здравко, Светка. Грозен. Маймуно, шимпанзе. Проваля ти клипа и двамата. Шишкото. Той е към Любо. Браво, Любо.
Малин. 10-7. Колко на колко е всъщност? 10-7. На 6. На 7 бе, нали вкараха преди малко? Вкарах. В английката, дето го снимах. То не беше английка. Добре де, вкараха го. Не, той не влезе. Никой я отби. Колко е резултата бе? Чай се... влезе отвън. Колю, колко е резултата? Не бе, тя е отвън. Абонирайте за GamerBG, той пази. Аз съм GamerBG сама. Гол! 11 на 7. 11 на 7, нали? Нямаше да има такова, аз бях влязъл. Нямаше никакъв, абсолютно никакъв клас бях влязъл. И ако ти бяха подавали? Аз съм най-добрия. И ти като мене. Стига бе, Здравко! Хюме, Ей, бълък. ето го снимам. Какво? What? Какво? What? Ако вкараха ти мангале, а мен не бе. Брат, остатъко е. Никола. Остатъко е, ако вкараха ти мангале, пък... Майка му найва. Колко са? 6. Как може ти нещо, бе? Не 6, бе. Да сега с 8 Любо, и бяте нещо. са на задни ножици, бе. Да ни показвам ли лицата? Любо ело, едно. Той ело. Любо ело. Защото е Любо, бе. Можеш много... Любо мангалчето. Малко я играй. Брат, какво ти Кой майка? Малки игра в игра? Как може ти мангале да... Какъв си ти, бе? Вкараха ли я, бе? Не. Ебато се хвърля. Любо, ако се вкара, брат, аз падам. Как ще подадеш смешник? Де. Ключето го разигра. Знаеш аз май. Браво, Любо. Любо, кърти мивки. Абонирайте за Любо. Той няма канал е Във буклук. Фейсбук, Любо. Ще държиш ли за малко? Снимай го Никола! перфектно. Брат, предложи после аз да вляза. Сега ли да снимам? Здрасти, бе. Какай? Ей го и вратаря. Колю Жеков, абонирайте за GamerBG. Да, той е GamerBG. Вкараха ли я сега? Никола, вкараха ли я? Да. Много на ниско. От ZeroBG. Още. Давай. ZeroBG. Чакай малко, бе. Ти си го пиваше през малко. Ти ще го лайкна. Подсъпа пицел. Уего. Виж го, бе, как го вкарат. Джастин Бибър, Виго. Аре, бе, автоболъче. Къде бяга, бе, циганче? Бей. Вкараха ли го, бе? Гати гола. 11 на 8. Чакай, бе! Уит ZeroBG. ZeroBG е да бест. Само да вляза на праш и ги разкрити. Ви не е футбол. Кой ти е? Любо ти си. Любо ли, бе? Любо педераса и си. Да, брат, как му вкара той малкото, бе? Той двигал видан бащата на Никола. А бащата на Никола тук е най-ниския мъж.
Не, кюфтето е най-низки. Така се няма какво се лъжим. Сега аз съм най-добрия. Обяснявам. Какво се прави, ама. Шутей! 12 на 7. Прекратявайте майка, няма смисъл. Си! Си! Шван! Си! Шван! Аре, вижко мангелето! Ке знам дари плаца, бе, брат. Вижко. Оу! Оу, опасни улици. Вратаря е луд. Опасно. Кюфтето? Ако слязаш, взема топката на кюфтето. Браво, брат! Айде, брат! Любослав Георгиев. Ти ли си оттръг? Перепиш топката някъде. Шут! Опасен шут. Опасен шут. Опасен шут. Те са вика на хората са вземе путка май. Ако някой Любов... Давай. Любчо не се обижда. Яко е. Ако някой Любов гледа, той не се обижда Любчо. Давай. Шванц. Ей! Пълч. Бащата на Никола и Николас на отбор. Аз гледам. Аре, ме тъче. Аре, братата ви расист. Аре, за какво не карага? О, мача свърши ли бе, айди.